Добро утро на всички! Правя това видео във връзка с видеа, които получих вчера и днес от снощното предаване на Емо Русанов. И понеже много хора казват примерно защо Емо говори така, първо искам да кажа, че Емо Русанов до сега много е помогнал. И за изборите, агитирал е, казал определени неща, така че от сърце искам да му благодаря за помощта, която е оказал. После, всеки един от нас трябва да знае, че всеки човек има избор. Хората имаме виждане по дадени въпроси и някой въпрос може да е, как да кажем, примерно аз да нямам най-доброто виждане, Емо да има по-добро виждане. И тогава той трябва да свърши това, което той вярва, защото ако прави само това, което аз вярвам или казвам, тогава той ще върви в грешна посока. Ако той успява за всички и на нас. Ще ни хареса, че има някой, който да успее и да реализира някаква идея. Дори да има желание да мини към ДПС ново начало, към ГЕРБ, това е негово право. Стига един човек да се реализира идеите, а не да плюе по другите. Това е най-доброто нещо. Той работи в посоката, в която иска. Хората, които искат, му гледат канала, хората, които не искат, не му гледат канала. Така че не можем да казваме, че е предател или нещо лошо е казал. Има виждане, има посока. Помагал е до момента, бил е коректен. Защо е канил Радостин Василев, защо е канил примерно и Григор, някой неща е казал в негови канали и други хора. Сега не знам кой, не мога да се сетя. Защото като журналист иска да види и друга гледна точка. И той има право да кани всякакви различни хора. Ако на някой му липсва канал, като на Емо, който до момента примерно са обсъждали неща, които са за партията, може или той да създаде такъв, или да се присъедини Валери, Витко, имат такива канали, още други има съмишленици, които имат такива канали. Защо го казвам това нещо? За да не влизаме в едни такива обяснителни режими, както вчера се е случило, и ние да обиждаме човек, или по някакъв начин пък ние да се чувстваме наранени от неговото поведение. Човека е направил най-доброто, на което е способен. Има вярвания и нека ги следва. Нека бъдем хора, които наистина уважават свободата на другите. Уважаваме избора. Аз не съм гледал видеото, не знам какво как е казал, но някои неща, които казал, че фактически България е над партиите, вярно е. Но за да има и България, трябва да има някаква организация, някаква конкретика, концепция, защото само да махнем Борисов и Пеевски няма да е достатъчно, трябва да има и някаква организация, да се случват определени неща, трябва да има някаква посока. Така че и той е прав, може да има други форми на организации, които са по-добри. Нека да се измислят, нека да се пробва, нека да се тества и да видим. Ние си вървим по нашата посока, уважаваме мнението на другите хора, най-важното е да не се плюем. Дори да тръгнем по различни пътища, Емо не трябва да го плюе някой и той не трябва да плюе нас. Той трябва да се концентрира върху нещата, които могат да се свършат. Така че не се концентрирайте върху лошото, а върху доброто. Дайте да видим какво може да свършим. И от сега казвам, мисля в сряда 18:30 аз лично и всички, които искат да подкрепим протеста на Продължаваме промяната срещу мафията, защото това е пътя, за да победим. Трябва да станем повече хора, да се обединим. Тяхната кауза е справедлива. Аз също не вярвам нито в правосъдието, нито в медиите, нито в изнасената информация. И сряда 18:30 ще ги подкрепя, ще съм там. Групата на Величие ще сме там, ще видим колкото мога хора съмишленици ще организирам и без конфронтации, защото има много хора, които са разделени на евро и на лев. Еврото го приеха Борисов и Пеевски. Само те имат властта това да го направят. Борисов, Пеевски, ИТН и БСП. На други хора не се сърдете, те също могат да имат мнение, но приеха го Борисов и Пеевски. Не влизайте във филми. Това е основната заплаха за България сега. Всеки може да бъде прибран, всеки може да бъде репресиран. Вие
половинките ви, децата ви, майките, бащите, затова трябва да се обединим и да ги свалим. След като ги свалим, нека безпристрастен съд да разглежда на всеки един делата, но да е безпристрастен, за да знаем, че имаме обективни дела. В момента всички дела са нагласени, особено политически. Чао!